Най-опитните в колоната Светослав Чанлиев. Загубено ли е всичко за българите в средата? Не, специално за нашия отбор вчера се прекарахме, остана само един от тримата лидери, но залагаме на него и трябва да го изкараме до етапа, най-тежкият етап за Троян и там вече да атакува. Днес край морето винаги е било сложно, коварно даже. Много коварен етап с височини, с страничен вятър. Ще се стараем да сме в челото на групата и нашия лидер да ни губи класиране. Демис Русо си спя една песен, моя приятел Вятъра. Тук за вас той е приятел ли или съперник? За силните е приятел, за тези, които помагат на силните, повече съперник. Но се надявам чешкият отбор днеска да си влезе в ролята и да си защита фанелката. Това ще бъде най-добре за нашия отбор. Чужденците как ги усещаш? Така силна обиколка не е имало последните 5 години. Качеството на състезателите тук тази година е много на високо ниво. 182 км предстояха пред колоната в петия етап от Бургас до Добрич. Път край морето, винаги коварен, винаги пълен с изненади. И както добре чухте, с един допълнителен съперник, морският бриз. Дали щеше природата да бъде милостива към бегачите? Това също бе важна въпросителна по пътя край Черноморието. Томаш Бучачек от Чехия е лидер в класирането с общо време до тук 16 часа 44 минути и 18 секунди. Зад гърба на колоната с 721 км. Колумбиецът Диес Андрес, който върти педали за американския тим XFG, закъснява с 4 секунди. Толкова и пасивът на Евгений Решетко от Русия, както и на Франциско Пако Мансебо и на германеца Белка, а в челната седмица са още сърбинът Хасанович и още един руснак Косяков със същото закъснение. Зад тях група от 6 състезатели на минута и 8 секунди. Сред тях са нашите Красимир Коев с номер 72, Пламен Димов с номер 34 и Владимир Коев с номер 62. Това са бегачите, които запазиха шанс за нещо по-сериозно в българския тур през 2010 година. От 14-то място нататък изоставането надхвърля вече 7 минути, за да достигне до 20-я в класирането с пасив от 17 минути и 39 секунди. Ето го носителят на жълтата фланелка Томаш Бучачек. Чехът не се притесни кой знае колко много от това динамично начало на етапа. Отново наш гост е в качеството си на експерт-коментатор Тодор Колев. Чехите здраво поработиха в началото на етапа. Аз мисля, че те работиха през целия етап, но в началото на етапа бяха много активни, тъй като това е нормално и най-правилното решение, тъй като лидерът в главното индивидуално класиране е именно техен състезател. Как ги преценявате? Силни ли са, задружни ли са и имат ли по-важното подкрепа от някои от другите отбори? Подкрепа от другите отбори нямат, всеки отбор работи за него си, но специално отбора на Уерпул е един изключително качествен отбор с много силни състезатели, много опитни и това, което ми прави впечатление най-много от началото на обиколката е, че работят като колектив. Хубав ден днес имаше и състезателят с номер 93 Георги Георгиев, който върти педали за Бриса Спор от Турция. Тук отново виждате как двама се опитват да вземат аванс. Динамично започна етапа. Криеше ли този път край морето някакви коварни капани? Не, времето бе благосклонно към колоната, много добро, слънчево, с лек вятър. Имало е години, когато атмосферните условия са били много по-лоши. Никой от фаворитите не обърна внимание на тези опити за откъсване в първите километри, но за сметка на това етапът премина изключително динамично и смея да кажа твърде зрелищно. Нашата обиколка е от категория 2-2, ако не се лъжа. Да, 2-2 за световната купа. На Хемус Вивел от Троян, чийто старши треньор е нашият гост. Евгений Балев спечели премийния спринт, носещ точки за активност край Слънчев бряг. Да продължим за обиколката, категория 2-2.
Да, категория 2-2, така по регламента на UFC всички състезания в света са разпределени на определени категории на базата на организацията, на базата на наградния фонд, на участващи отбори. Това е една категория, мога да кажа, за една от добрите категории състезания в световен мащаб, която носи точки за световната купа. Регламента изисква определен награден фонд организатора да предостави на състезателите, определени изисквания по организацията на състезанието, което е най-важно. И именно за това във всяко едно такова състезание има и комисар на Международния колоездачен съюз, който наблюдава за спазване на регламента, за всички тези правила по организацията, по наградния фонд, правилата, естествено и спортно-състезателните правила по време на състезанието, така че една добра обиколка. Аз мога вече да се повтарям няколко пъти, но с много силна конкуренция през тази година. 60-та юбилей на Международна колоездачна обиколка на България трябва да се отбележи, че е изключително силна като качество на състезателите. Активната езда на Георги Георгиев даде резултат. Последваха го Евгений Балев и Даниел Петров от състава на Хемови Вело Троян. Както знаете и ви казах вече, Георги Георгиев се състезава през 2010 за турски тим. Чело отпред от 12 бегачи. Сергей Родашков от Русия беше тук с номер 41, с номер 135, Томаш Метклав от Португалия в компанията на Бенксон от Германия, на Шафер и на Шадлих. Други двама германци, имаше и двама сърби, Золдер и Марко Станкович, като че ли повече за цвят. Българите бяха тези, които диктуваха темпото на бегалците. По изкачването след Слънчев бряг тази група успя да взема аванс от около 3 минути и 10 секунди. Отзад се опитаха още двама бегачи да търсят развръзка. Те се отделиха от колоната, чужденци, и успяха след някой друг километър да догонят това чело, в което и бившият носител на жълтото трико Сергей Родашков от Русия също бе сред най-активните. Каква е ситуацията в случая и каква тактика дадохте? Ситуацията е, очакваше се, че в началото на етапа отбора на Уирпул, водачите в главното индивидуално класиране ще допуснат заминаване на състезатели, които не играят вече в главното индивидуално класиране, които така изостават с много минути. Именно такива състезатели атакуваха в началото на етапа, взеха тази преднина от 3 минути, която по-късно нарасна на повече минути, и така се очакваше едно интересно състезание след Варна, от Варна до Добрич, където така маршрута, атмосферните условия така предразполагат към интересна битка. Руснакът Сергей Родашков имаше пасив от 17 минути и 22 секунди. Това изоставане се получи вчера в края на етапа, когато в ветровитите километри до Бургас наистина се получи една неприятна за нашите асове развръзка в състезанието. Ветеранът Пако Мансебо, как оценяваш неговата езда днес? И той бе по-кротък от друг път. Ами той през вчерашния етап бе кротък. Мисля, че той показа своята класа единствено в първия етап. Той ще бъде главният фаворит за спечелване на обиколка на България. Така мисля аз. Да се има предвид отличните му качества в височините, а те от първа категория 2 на брой са в един етап, пред последния ден и те първа предстоят. Разбира се. И мисля, че там ще се реши обиколка на България. Пако Мансебо кара много икономично, тактически много правилно. Това е, което може така да се отбележи за последните два етапа от негова страна като поведение по време на етапите. Днес оценката за Даниел Петров и Евгений Балев. Тук бяха много свежи, дори се шегуваха с съперниците си. Да, така беше и до финала бяха свежи, но не е типичен етап за български състезатели. Аз много пъти съм казал, че българи трудно така въртят
педалите, така да се каже, в равнинните етапи, в етапите с вятър и по-късно ще стане дума за това. Тук някъде преди обзор разликата достигна 5 минути в полза на бегалците, които виждате как изключително равномерно взимат смени. Ето сега Евгений Балев ще отиде най-отпред, за да зададе темпото на челната група, в която нямаше хора, които да хитруват. Всеки един от тези 12 състезатели взимаше абсолютно равностойни смени. В случая Сергей Родашков отиде отпред, за да дойде и времето на Даниел Петров също да вземе поредната смяна. Красива гледка представляваха бегалците. Разбира се, нито един от тях, както вече казахме, не представляваше някаква заплаха за Томаш Бучачек, носителят на жълтата фланелка. Получи необходимия комфорт отзад в основната група, комфорт най-вече осигурен от неговите съотборници. Много добри темповаци ми се струват чехите. Да, определено те са добри в равнинните етапи, но така аз мисля, че те са комплексни състезатели и ще играят важна роля също в етапите с височини, по-специално етапа Габрово-Троян. Много силен отбор, но така по-късно в етапа ще се види, че ако в определен момент не бяха помогнали състезателите на Катюша, така ситуацията не бе много благоприятна за отбора на Уирпул. Даниел Петров преди бяла опита да направи атака, като че ли по-скоро за цвят, а не чак толкова за развръзка в групата на бегалците. Тук някъде той се отказа. Ето я и основната група в едно от спусканията, малко преди Камчия. Виждате го добре, Томаш Бучачек с жълтата фланелка, някъде на 5-6 позиция, а около него неизменно са отборниците му, състава на Чехия и руснаци имаше отпред, но носителят на жълтото трико беше изключително спокоен. Познаваш ли този бегач Бучачек? Да, много състезания нашите състезатели се карали с него. 32 годишен. Преди 3 месеца стартирахме също в обиколка на Сърбия, преди това в Хърватско, едно много силно състезание в началото на сезона, така че добре познаваме качествата на целия отбор на всички състезатели от отбора на Уирпул. Приближаваше Варна. Едно място, което е традиционно за българското колоездене като център, но през миналата година и през тази 2010-та, мисля, ако не греша, разбира се, но през 2010-та отстъпи домакинство на етап. Идеята на хората от Българския колоездачен съюз е Варна да се върне на картата на обиколката като етап. Ситуация, в която в определен момент, когато спринтираше, много неприятно това нещо да се случи, дори може да стане много тежко падане за самия състезател. Ето тук, по височината след Варна, тръгна да се разкъсва и групата на бегалците. Защо? Тактиката, която ние предприехме, Даниел Петров да атакува, да засили групата от избягали състезатели, евентуално ако може Евгений Балев да контрира, но се... Езденето германската, ето го Даниел Петров в компанията на Георги Георгиев. Двамата въртяха мощно педали, но в последните километри не издържаха. Там стана развръзката, там се получиха реконтриращите удари на германците и в крайна сметка от тези двама бегалци отпред само Георги Георгиев успя да издържи, а Даниел Петров като че ли свърши силите в последните колко километра? Последните 15 км от състезанието. Това, ето виждаме и самия финал в Добрич, където Штефан Шафер от Германия пристигна първи пред Георги Георгиев. По-нататък малки групи и основната на 5 минути и 50 секунди. Няма никакви промени в главното индивидуално класиране. Утре до Разград отново Томаш Бучачек от Чехия ще води колоната в жълто. С това, уважаеми зрители, завършва нашият пореден репортаж от обиколката. Довиждане, до нови срещи!